Ами така, един стек захар, един стек брашно, един стек олио. Тук има макарони, фиде, леща, боб. Успях да измия колата. Исках да се облека представително поне за днескашния ден. Просто не ми стига това време. Не знам, кажете и при вас ли е така. Купила съм отзад за всички продукти, които са пакетирани. Те са днес за дарението. Сега отивам да взема едно момче да ми помогне и дарим в семейен център в град Исперих, което е част от благотворителната ми дейност. Много съм щастлива, просто исках за този момент да бъда малко по-представителна. Просто мисля, че така фактите говорят за мен, така че отиваме да ги вземаме, че нямаме време и... Айде, ще те чакам там отпред. Спокойно, не бързай! Просто всичко е на макс обороти. Така, сега тук ще изчакам момчето да дойде, понеже нямам право да снимам. Ами вече сме готови, в колата екипирани, направени и отиваме да вземаме шейковете. Вземах момчето и сега ще ви ги покажем. Предполагам, че са много красиви. Децата, предполагам, чакат. Но това ще бъде много готина изненада за тях. Да ги почерпим с нещо хубаво, което е приготвено с много любов. Малко колати, тук понеже има много други по тази улица. Но това нас не ни спира. Айде, тук пристигнахме. Оле, много си хубава днеска. Някаква много такава хубава промяна виждам в тебе. Боже, аз се чуя, викам, къде банкова сякаш 10 часа е тук, викам днес какво и стана. Ти просто си заключена. Добре. Ти си забравила. Айде. Забравила съм, бе, човек. Къде ми сопата? Здрасти. Как си? Добре, ти? И аз. Радвам се. Кристи, ти идвала ли си тук? Едва ли? Добре. Мале, банкова. Кой знае какво си помисла жена? Как съм забравила? Аз съм се вглъбила в тези шейкови. И се притесних, че им се развали рисунъка. Те тук почащи. Я да ги видя. Чакай, те още сега ще сложа поне сметаната. Ема и тук рисунъка е така по чащи, имаше рисунък, който замина. Хубави са. Чакай сега да им сложа сметаната. А ти в стъклини ли ги направи? Стъклини, после ще ми ги върна. Така, последни нотки на украса. Чакай сега да им сложим на тези. Ако искаш после, че тук прекъснахме, забравих за това. А какво е това? Канела? Какао. Какао. Криси, мислиш ли, че ще са доволни? Много. Само рисунка по чащи замина. Не, добре. Това е Орео шейк, шоколадов Орео шейк, така ли? Да, Орео шейк. Оле, че ти е далеко. Готовите да ги слагаме ли? И да ти предвижим другите? Не, дай да ги снимаме накрая всички. Да. Жани, тук слагам ли? Да. Къде има сметана? Само да не забравяме ореото. Викам, айде поне сметаната да не падне чак толкова.
най-големия дар е да зарадваш детски очи. Нали? Дай. Това е която направи тези шоколадови Орео шейкове и с тях ще зарадваме 12 деца, които ни очакват. Жани, благодаря ти. И аз благодаря. Ей, тук да можеш. Ами, готови сме. Оставихме шейковете, оставихме продуктите. Сега като се наобядват, децата ще си хапнат и ще си пинат нещо сладко. Хората, които ме изпратиха, бяха много любезни. Просто такива благослови ми изпратиха, което пак е показателно. Когато човек прави нещо от сърце, когато човек прави добри дела, винаги получава. Жената направо ми каза накрая: Господ здраве да ти давам в повече. И беше искрена. Едно от децата ме прегръщаше, целуваше. Изобщо беше много хубав момент. Доволна съм, щастлива съм, чувствам се удовлетворена. Не съм направила кой знае колко, но бих казала, че това е чувство на усещане. Да може човек да усети кога е нужно и какво е нужно да направи, за да може да се... за да може по всякакъв начин да се чувства добре. Аз лично се чувствам добре. Специални благодарности на дамата, която също съдейства. Има една жена, която също се включи в това дарение, но по нейна молба. Просто тя каза, да не й казвам името, просто искаше да запази анонимност. Благодаря ти. Лично сега ще се свържа с теб и ще ти дам отчетност какво свършихме. Щастлива съм. И нека да имам в повече, за да мога да давам и да дарявам и да мога да помагам. Макар и примерно с продукт, макар и с добро дело, да видиш това усещане за благодарност е много хубаво. Айде, чао!